Здравейте! Днес имаме необичаен гост в нашия ресторант. Това е петелът Джордж. Джордж е много гладен. Джордж is starving. Ще му сервираме предястието. Предястие на английски е starter. Идва от глагола to start, започвам или започвам да се храня. Предястието ще бъде ядки. Ядка на английски е nut, ядки nuts. Имаме орехови ядки, walnuts. Натрушаваме му ядките. Заповядай, Джордж. Джордж е жаден. George is thirsty. Thirsty на английски е жаден. Ще му сервираме чаша портокалов сок. Чаша е a glass, а портокалов сок orange juice. Заповядай, Джордж. Ще приготвим основното ястие, the main course. Това ще бъде мешана салата, a mixed salad. Разрязваме домата на парчета, slices of tomato. Slices of cucumber. И рендосваме сиренето. Grated cheese. И разбъркваме салатата, което на английски е to toast the salad. Поднасям му свинска пържола, a pork steak. Чиния, a plate, a fork, a knife, a spoon. Заповядай, Джордж.